Не, не, не! Обръкаше посоката! Махай се! Назад, звяр! Дами и господа, здравейте и добре дошли в Раст. Това е началото на една нова поредица в моят YouTube канал. Точно така, познахте, ние ще оцеляваме на САО, по средата на океана. Общата целта на тази игра е да оцелем на средата океана на нашия САО, да направим нещо подобно на това, което виждате пред мен, само че няма да направим нещо подобно, защото това е много лоша идея. Виждате, на този САО пред мен има огин. Никога не е добра идея да имате огин, особено когато сте на САО, по средата на океана. И около вас се върти една гигантска бяла акула. Това е a big no-no. Така че няма да направим това, но знаете ли какво ще направим? Ще направим нашия първи свят. Как ще го кръстим? Ще го кръстим... Рафтердам. Рафтердам, да. Вау. Ще направим Амстердам от рафтове, т.е. САО-ве. Да нека видим какво представлява самата игра. Аз съм пират. Имам гигантска кука. Да. Ето си имам такова. Ей! Ела тук! Умри! Мога ли да хвана акулата? Това ще бъде много интересно, ако успея да хвана самата акула. Знам кой с какво ще вечеря. Ага. Някой ще похапне хубаво акулско филе. Това, приятел, се надявам да не идва крена, защото имаме само това малко нещо тук, което е създадено от 4 плоскости, предполагам. Може и да е едно цяло. Честно не знам, но оп. Тук плуват някакви бокуци, нека ги съберем. Майко мила, къде не се е разбил някой гигантски круизен кораб? Какви са тези дъски, какви са тези парчета метал, които плават покрай нас? Holy moly. Добре, сега нека съберем всичко. Опа. Май не трябва да става точно така, както го правя аз. Та, като цяло е на късмет да хванем каквото и да е дало и каквото дойде. Защото е добре дошло, като например тази бъчва. Мамка му, даде ми картоф. Ей, бъчва! Очаквах да ми дадеш ром, очаквах да е бъчва пълна с ром. Но не ми харесва едно нещо, имам чувство, че тази акула се доближава до нас. И като цяло не съм много запознат с играта, така че всякаква помощ от вас ще е добре дошла. Майко мила, аз си препълних инвентара само с тая. Не, ще го не се разбира се, имам доста място в самия инвентар и оп, това не трябва да става така. Тук предполагам мога да взем само тези работи, като натискам Е, да, мога да ги взем на ръка, няма нужда да хвърляме куката. И тази акула, аз ви казвам, трябва постоянно да съм на штрек. Заради този звяр там. Да. Не знае какво случва всъщност, ако падна водата или ако акулата дойде, предполагаме гейм овър. Но забелязвам долу в десния ъгъл имам малко вода, имам храна, имам хелт, което предполагам не трябва да намалява кой знае колко, защото тогава ще стават лоши неща. Консервните кутии са важни. Да, ще хвана и ето това парче метал и доколкото разбрах, когато натиснем Tab, имаме крафтинг меню, нека всъщност да съберем тези работи, защото те са полезни и без тях предполагам не може да крафнем нищо. Добре, нека разгледаме крафтинг менюто, значи имаме инструменти, имаме брадва, която не мога да създам, трябва ми въже, интересно. Имаме всякакви работи, може ли да създадем въже? О, можем. Добре, предполагам въжето е важно, така че нека си създадем въже. Къде е акулата? Окей. Акулата е на безопасно разстояние. Да, сега. Какво може да се направим? Кое е най-важното нещо в тази игра? Предполагам прясната вода, ако има някакъв начин да си вземем прясна вода, защото сме насред океана. И предполагам, знаете, ако... Помислих си, че тази акула се засилва точно срещу мен. Ако сме в океана и пием солена вода, ще поводем. Не, няма точно поведем, просто ще умрем в агония, защото човекът не може да пие солена вода. Имам палм сидове. Това значи ли, че може да се направи на такава гигантска палма в Саксия? Това е толкова... толкова странна игрица. И ако трябва да бъда честен, какво подявалите? В смисъл, моле девелоперите да се бяха постарали малко със самите физики. Защото всички отломки плават натам, т.е. по презумпция ще предположим, че самото течение плава натам, а нашия САО стои неподвижен. Изглежда, че имаме закотвен САО и...
акула, която постоянно циркулира около нас. Може би тя прави нещо като... О-оу! О-оу! Не! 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 Объркал си посоката! Махай се! А! Назад, звяр! А! Назад! Звяр, назад! Опа! Аз съм сигурен, че това не трябва да става точно така. Мамка му! Само ми почва да се смалява все повече и повече, така че нека да поработим малко и нека видим какво може да създадем. Да може да създадем Water Purifier. Нека го направим още сега. Имаме един Water Purifier, който... Как мога да го сложа всъщност? Мога ли така да го заменя с картофите? Супер, мога! Какво понимаете? Ти! Ти га нямам, Water Purifier, зелен Water Purifier, така ще стоиш точно там, да. И естествено да, thumbs up. Това е между другото нещо, което вие трябва да направите с този клип. Нека съберем 1000 лайка, оставете по един лайк, шибнете този лайк бутон, запалете го, подпалете го. И... това ще ми помогне в борбата с тази гадна акула, която ето там, която плува около моя сал. Ай, скъпаняк! Не, аз се доближавах повече, защото ще реш много бой. За секунда помислих, че тази акула реши да ми прави на пук и се тръгна точно срещу сала ми. Да, нещо друго, което е важно, предполагам, е да създадем малко блоковици. Да. Под блоковици имам предвид естествено панели. Панели? Блоковици? С които да разширим нашия сал и видях, че водата ми почва да става критично ниска. Майко мила! Добре, сега следващото нещо, което трябва да направим е... какво? Така, нека разгледаме крафтинг менюто по-подробно. Така, имаме това, имаме разни работи. Аха! Това предполагам е важно. Та, Water Can, добре, нека да напълним Water Can-а с вода и... ето така, хората са открили огъня! Колко легит ви звучи това? Мамка, изпускам много неща тук между другото. Просто, е така, на средата океана хвърляте една кука, с нея лавяте метал, бъчви, които идват от не знам си къде. Предполагам има някаква... бъчвеница. Има бъчви, които идват от нищото, дървета, всякакви работи, които идват от нищото, включително имаме и огън, който идва от нищото. Та сега може ли да пием вода? Спихме водата. Това май не трябва да става точно така. Май не трябва да пия тази вода. Или не знам. Може би ми дава по съвсем малко вода самата вода. Не знам, трябва да видим по-подробно какво става тук. Добре, сега стоим и чакаме водата да се свари. Да, сега интересно ме между другото, нека докато чакаме самата вода да се свари, да видим какво точно се прави, как си правим блокове в самата игра. Не виждам тук как си правим блокове, което е малко странно. Предполагам трябва да купим нещо, може би това... Тук 22 дърво и... не, по-точно 5 дърво и 2 желязо. Да направим ли такъв чук? Ще направим чукът на Тор, за да харгасаме гадната акула. Предполагам, така се прави, да, точно така се правят тези неща. И вече имаме една по-солидна основа. Добре, сега моля да пия водата. Искам да пия водата. Добре, явно така стават работите, просто постоянно трябва да пием вода. Защото тук явно е 500 градуса по Целзий и... не, не, акулата идва. Добре, това е твой десерт, смисъл, позволявам ти да вземеш това нещо, обаче през това нещо... аз ще на... харга съм с този чук на Тор! Не мога. Това е лошо. Не мога да харга съм акулата с чука на Тор. Предполагам, онова копие е... против акули. Имам предвид ето това нещо. Предполагам, първо ми трябват малко въжета, две въжета и сега мога ли си направя копия? Бум! Мога си направя копия, нали? Чакай му. Hold on! Какво си мислиш, че правиш? Откъде си мислиш, че минаш?
Няма да позволя това да се случи отново, сега спешно трябва да се направим копие, така че... Защо не мога да създам самото копие? Някой може да ми обясни? Интересни неща се случват, но мога да си създам едно такова нещо. И ти идваш тук. Ти идваш тук. Това е, предполагам, барбекю. Имаме барбекю! Бум! Готово! Вече имаме поредното барбекю. Така че, да, вече имам барбекю. Може да правим барбекю парти, ще покажем нашия приятел акулата и тук. Да донесе по някоя риба или да донесе себе си. Аз ще го разпасувам много бързо, много добре, много качествено. Ха! Та, сега би трябвало да имам малко повече дърво, което да наслагам където искам. Та, а? Чакай малко секунда. Добре, това е стена. Ясно! Ето така си сменяме самите неща. Добре, трябва ми това нещо, трябват ми тези дъски. Ала тук дъска, не дей бяга от мен. Не днес, не дей бяга от мен, не. Трябват ми спешно дъски, за да мога да си увелича. Моля? Чакай малко, game over. Какво? Моля? Не. Чакай, какво? Какво се случи току-що? В смисъл, защо game over? Нещо направих. Нещо направих, каквото не трябваше да правя. Та имаме два избора. Exit main menu. Добре, защо? Та, това ми беше всичко от играта, предполагам. Мам, камо! Що? Това беше края на Rafterdam, част 1. Добре, сега ще създадем Rafterdam. Моля, не мога да слагам цифри, сериозно. Добре, това ще се престорим, че е Rafterdam 2.0. Дами и господа, здравейте и добре дошли в Rafterdam 2.0. Отново всичко започва както трябва с гигантската кука, с гигантската акула. И първото нещо, което виждаме в далечината е една плаваща бъчва. Което ще е първото нещо, което ще прибера на този скромен сал, на този скромен честен дом. Добре, сега. Трябва да се прецеля по-добре. Не знам, всъщност не съм свикнал как трябва да хвърлям точно самата кука. Обаче предполагам, че тази бъчва мога да я хвана просто е така. Не! Не дей да бягаш! Не дей да бягаш! Не дей да бягаш! Аха, окей, успя да я хвана. Супер! Сега, важно нещо, което искам да направя този път е да си направя възможно най-утрално самите неща, за да не губя много вода, да не губя много работи. Ето го желязото, ето ги тачките. Идва всичко на версия. Първо искам да си направя самия Water Purifier, самата кутийка, от която пия вода. За да мога безпроблемно да си продължа нататък, а не да страдам от тежко безводие и да не нападат тежки акули. Искам да си направя спир, искам да си направя чук. Как ще приоритизирам нещата всъщност? Нека първо да хванем тези неща, защото те са важни. И не мисля, че толкова дъски, колкото имам в инвентара си, ще съм достатъчно, имам 5 дъски. Окей, нека видим какво може да направим с 5 дъски. Всъщност, първо по-важно е да създадем въжетата. Нека направим някакво въжета и да уловим още някакво работи. Моля, какво се случва? Не! Ще изтърва дъската. Не, мамка му. Добре. Това тук е цяло хубаво находище на дъски. Да, лових малко дъски аз. Добре, това би трябвало да са предостатъчни ресурси сега. Нека видим какво може да направим. Да, първо имаме въжета, което е добре. Сега, може ли да направим латери? Окей, те неща идват. Мамка, спре да идвате, поне да си създавам работите, защото се изкушавам постоянно да взимам нови и нови работи. Да, сега, по-важното нещо е, предполагам това. Така че нека го направим още сега. Имаме си Water Purifier. Сега мога да се направя такова нещо? Супер, мога да се направя такова нещо. Така, сега ще сложа това нещо. Ето тук, баш по средата, точно идеално. Сега да напълним вода. Супер, имаме вода. Нека да я сложим да се готви. През това време ще ловим още дъски. Тежки дъсковици. Този път хванах бая дъски, между другото, с един път. Сещам, че започвам да задобрявам на тази видеоигра. Много добър на видеоиграта. Трябва да ме още малко желязо, предполагам, и да си направя гигантския чук на Тор. Мога ли да го направя?
Не, трябва ми още едно желязо. Сериозно? Сериозно, трябва ми още едно желязо. Ето го желязото. То само е решило да дойде при нас. Бум! Просто е така. Не, не, ела, ела, ела. Ела така, желязо. Защо не мога хвана? Не! Много съм неточен с тази кукера. Аз ви казвам. Добре, там има друго желязо. Нека приоритизираме желязата. Не ми трябва клонка, трябва ми желязо. Възможно най-бързия начин. О! Най-после. Сега, нека се направим чукът на тор. Бум, ето така. Сега да си разширим малко самия сал. Добре, това е доста скъпо за направа, да си разширим самия сал. И предполагам, ако е по-широк самия сал, ще ни е по-лесно да хващаме тези неща, тъй като ще имаме по-голяма площ, от която може да се позиционираме, така че да хванем самите дъски. Това е интересно. Ще изпробвам, ще се опитам да направим едно това, но сега имам няколко дъски. Моля, трябва ми 11. Не, трябва ми въже. Аха. Аха, интересно. Добре. Явно ми е трябвало въже. Не чак толкова такова нещо. Не бе, не бе, назад бе, назад бе, назад. Гадна кола, мамка ти. Всичко е гейм овър. Гадната кола се върна. Трябва да пия вода след малко, между другото, защото за малко да забравя, че трябва да се пия вода 7, нали? Да. Така, нека пием вода. Да презаредим Water Purifier-ито и всички тези неща минаха покрай мен. Така неусетно. Да, предполагам сега ще трябва да наваксам малко, да се направя повече въжета, да се направя повече такива неща. Трябва да направим кукър и тем подобни работи. Така че нека да направим едно това. Да, всъщност, при това. Трябва да ми въжета. Трябва да ми въжета, трябва да ми много въжета. Бум, ето ги въжетата. Това ще бъде моето красавно нещо. Сега трябва да се направим кукър. Бум! Ето го, кукерито. Кукерето. Интересно е между другото как подявалите се готви и откъде идва храната на това нещо. Предполагам от бъчвите, тъй като премалко видях, че имахме картоф в едната бъчва. Всъщност в предната игра. Предполагам от там идват картофите. Да, имам някакви сидове, имам всякакви работи. Предполагам идват точно от там самите неща. Или ако убием акулата, може ли да убием акулата? Всъщност ми е много интересно, или може да убием самата акула. Трябва да ми въжета отново. Нека направим всичките въжета на света. И да се направим такова нещо. Всъщност за това ми трябва 4 желязо. Аз имах ли 4 желязо преди малко? Не знам, не съм сигурен. Може и да съм нямал и за това практически да мога да направя самото нещо. Окей. Ела тука, тачка. Ела тука, дъска. Тачка, дъска, тачка, метал. И сега може да направим копия, нали? Бум! Ето, въоръжен Homo sapiens. Насред океана, срещу гигантска бяла акула. Какво ли ще се случи? Аз залагам на това, че ще има гейм овър и ще трябва да справим поредната игра. Та, нека всъщност да се опитаме да разширим още малко самия сал, за да сме една идея по-сигурни, че акулата няма да стигне до виталните части на нашия кораб. Например, ето тези две неща, които в момента ме поддържат живота. Така, нека изпием всичката водица, да заредим още, да сложим още вода, да се преваря. Отчайнико. Окей, дами и господа, направих тези кратка рекламна пауза, за да събера малко ресурси и вече имам бая ресурси и тук що забравих отново да пия вода. И нивото ни на течности става критично ниско, което никога не е добре. Имаме акула, която се насочва насам. Ела тук, бе, кадино! Ела тук. Ще намуша с това копие, като Свети Георги. Ако ли те искат да ги буча с копието като Свети Георги, да, това е интересен факт, ако не го знаехте. И сега. Продължавам да събирам метал и ми е интересно между другото дали мога да взимам по две такива кутийки и да ги слагам на това нещо. Предполагам това нещо е само за една кутия, но не знам. Може да си направя всъщност и още Water Purifier, за да имам постоянен запас от питейна вода, което ще бъде добре и мога да... Опа! Това не трябваше да става. Това може да бъде много, много тежко. Мога ли си сменя някак си позицията на нещата? Аха, ясно как става. Та, всъщност не знам какви трикове има самото крафтене на тази игра, дали какво може да се създава. Видях горе-долу какви работи имаме. С какви работи може да работим и общото е това. Да, сега,
Следващото нещо, което искам да направя всъщност е някакъв си, някакъв фарм, някаква ферма, нещо от сорта. Трябват ми въжета, за всичко ми трябват въжета. Ще е добре, ако започна да хващам малко повече тачки и зеленина, за да мога да си правя повече въжета, които никога не са излишни, изглеждам. И общо взето, мисля, това да е всичко от днешния епизод. Опа! Ха, какво беше това фатиг? Може би когато стоя на ръба, или аз всъщност мога ли да падна в самата вода? Искам ли да пробвам да падна в самата вода? О-о! Мога да падна в самата вода и аз не плувам, аз качам в водата. Да, това е интересно. Моля. Как пределите става това? Да, следващия епизод ще направим всякакви ферми и всякакви такива неща, предполагам. Но сега, дами и господа, мисля това да е всичко от Рафт. Кажете ми какво изпускам, защото знам, че изпускам супер много неща. И нека пием всъщност малко водица. Малко водица, сладка водица. И разчитам на вас да ми кажете какво изпускам, какво хубаво нещо може да се направите тук, как да се направи самите ферми. Чакам вашите коментари, също така не забравяйте да харесате клипа и с вас. Ще се видим в следващия епизод. Чао!